На 23-ти, мъж във видимо развеселено настроение. Посред бял ден, да, в 10 часа преди обяд. Решава, че трябва да слезе на пътекшета на светофара, а не на спирката. Ми прав е, да. При спрял тролейбус на червен светофар, започва да иска от шофьора да му се отворят вратите и да слезе. Разбира се, това е забранено. Шофьора отказва, заключва си вратата предвидливо, тази врата на кабината, след което пътника започва за буйство, започва да удря по... Опитва се да отвори кабината, вратата на кабината, започва... И да влезе при шофьора. И да влезе при шофьора, за да наложи със сила искането си, вероятно. Започва да блъска с ръце по нея, да я удря. В този момент тролейбусът движи ли се? Не, тролейбусът е в справо положение на светофара. И най-накрая с глава се чупва това стъкло.